Те си мача начел на ЦСКА 1948, включително и въпросния успех с 6-0, но преди неговия отбор ние ще погледнем към този на Станислав Генчев, където всъщност Красимир Милошев е резерва. В средата на терена ще гледаме Мартин Райнов и Божидар Кацаров. Очакваме евентуалната система на игра, която най-често виждаме от тима на Генчев. 3-4-1-2. Владо, защо според теб по-скоро може би Райнов, да кажем, че е предпочетен пред Красимир Милошев, за да бъде партньор на Божидар Кацаров? Може би опита на Райнов, който има. Той е малко по-опитен от Краси Милошев, но пък Краси е сърцето на този отбор и само решението на Генчев той си го знае и така е преценил, че това е най-доброто, с което Локомотив София трябва да излезе днес. Другото, което по принцип е въпросително в Локомотив София, е кой ще застане до Карлос Франса, дали Димо Бакалов или пък съответно Станислав Костов. Подказва ли ни това, че Локомотив София няма нищо против да играе на контратака, търсики малко повече скорост? Най-вероятно така ще изглежда състава, като в защита по-скоро Бакалов ще слезне до Вутов и само Франса да остане напред, за да се търси неговата скорост при евентуално отнета топка, но определено така ще изглежда състава. Да, има варианти, в които след това може да се реагира. Има с почти всички футболисти разполага Генчев на скамейката. Няма контузини, единствено един наказан, така че има варианти в състава. Да, този наказан, за когото и ти спомена, е Селсо Рапосо. Поради тази причина няма съмнение около позиция на десния халфбек, където Юлиан Ненов остава единствената опция, макар че и евентуално преместване Ивайло Найденов би могла да бъде използвана, но това поне за момента не се случва. И около триото Алан, Маленбана и Матеос, защото Матеос Дуарте се връща след наказание и колко важно е за Станислав Генчев да се завърна отново тази тройка, да не се налага в нея да влиза Божидар Кацаров, който по-скоро е полузащитник. Определено от тримата централни защитници Маленбана е така доста постоянен, държи цялата защита, докато Алан и Дуарте лично на мен са ми малко колебливи. Така че Кацаров най-вероятно ще слиза по-близко до тях да помага и се надяваме да се справят с доста острите нападатели на ЦСКА 48 и ръстовия Диков. Ще погледнем след малко и към става на Тодор Янчев, но тъй като и двата отбора вкарват много от същи положения от началото на сезона, лично ти на кой от двата би дал по-сериозно преимущество в този елемент? На Локомотив София. Смятам, че доста са силни престижни положения. Точно с присъствието на Маленбана, Вутов изпълнява перфектно в статичните положения, както от ъгъл удар, така и от фалове отстрани, от малко по-далечна дистанция. Така че лично аз смятам, че Локомотив е по-опасният отбор на статични положения. И към отбора на Тодор Янчев, бившият полузащитник има доста проблеми в своя тим, защото Ивайло Чочев, Ран Бидунка, Евгений Сердюк, Джонатан, а очевидно и Бирсен Карагарен са контузени, Първисо Марбаев и Раян Даскалов пък са наказани. И въпреки това изглежда като един доста силен състав. Къде са неговите най-големи преимущества? В атака. Най-големите преимущества на ЦСКА 48 са в атака. Там най-вероятно ще има някакви ротации между Педриньо и Русев. Кирилов знаем за неговата скорост и бързина, както и креативност в атака. Той винаги сменя решенията на секундата. Октавио е доста добър плеймейкър, така се каже. Човека номер 10, който може да изведе във всяка един момент, ако бъде оставен сам нападател, сам срещу вратаря. Така че за мен атаката е по-силното звено на ЦСКА 48. Октавио Нес ще играе срещу български отбор, за който най-вероятно се представи най-добре до момента в страната. При това той беше и в Бърна, но беше изключително силен в престола си в Локомотив София. Но няколко думи за друг бивш играч на железничарите, Светослав Диков. Как ще се бори той с тройката централни бранители на Локомотив София? При наличието на Маленбана ще му е доста по-трудно, отколкото срещу другите отбори в българското първенство. Ще ми е доста интересно да го наблюдаваме в този матч, този двубой точно. Склонен ли си да дадеш прогноза? Не, не обичам да давам прогноза, но ми се иска Локомотив да спечели.
Дано да бъде интересен добой. Вчера още до почивката имаше три падения между Черно море и Удогорец, а пък попаденията бяха изцяло на страната на ЦСКА 1948, когато за последно двата отбора, които ще наблюдаваме днес, се срещнаха. Само че тимът на Станислав Генчев е готов за реванш. Ще го намери ли? Разбираме от следващите 90 минути с коментара на Георги Славчев.